Добро утро! 17.07.2026 година. Храна като у дома при министъра. Ако вчера ви показвахме карамел, днеска минаваме пак на шкембето. Шкембе е първото ни предложение за супичка днеска. Ето, телешко шкембенце. Сега ще режем прясно сварено. Тук си имаме малко накълчано. Телешко шкембе е едното ни предложение за супа. Другото ни предложение за супичка е това. Това е бамена чорбичка. Бамена чорба в горещите дни се еде студена. Който не иска студена, си еде и топла. Бамена чорба. Бамичка, оризче, целинка, мирише на чесън. Просто е страхотна. Така, и минаваме на основното. Главният ни герой днеска е тук. Това са нашите домашни пържени кюфтаци. Ето ги готови, ето ги сурови, пържим ги в момента. Така. И ще ги предлагаме с печени картофки с масло и копър на фурна. Ето, жълти, пресни печени картофки. Ето още една тава. Ето и другата тава. Много масло, много копър и пресни картофи на фурна са едната гарнитура към пържените ни кюфтета. Другите гарнитури са краставички, домати с лук, краставици с копър, лютеничка, пържени картофки ще започнем да пържим. Ще си сложим също и кюфтенца и кебабченца на скарата, който не желая да еде пържено. И понеже е петък, и понеже събота и неделя ще почиваме, за днеска е това. Заповядайте при нас. Чао, чао!